Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Историята оживява. Предаването, в което търсим ценните уроци от миналото, които могат да ни помогнат и в настоящето. Скъпи приятели, в българската история има една особена категория личности. Те са хора, родени далеч отвъд границите на нашата родина и на пръв поглед нямат нищо общо, но когато се вгледаме в техните истории, откриваме, че ги обединява едно особено чувство, което едва ли някой може да каже как точно е достигнало до техните сърца, а именно любовта към България и към българския народ като цяло. Със сигурност повечето от вас вече се досетиха, че в следващите минути ще си говорим за един чужденец. Надяваме се след края на предаването да сме успели да си отговорим на един въпрос, който лично нас с Марио наистина искрено ни вълнува, а именно как така един ирландски журналист се влюбва в България, започва да носи български народни носии, да се завива с ямурлук и да пие ракия. Името на този ирландец е Джеймс Балчер и, за съжаление, той е познат по-скоро като наименование на Централен столичен булевард, отколкото като име на заслужил журналист, направил много за България. Много силно се надяваме това да се промени, макар и малко с това предаване. Да, преди да преминем обаче към същината на предаването, ще ви запознаем с един факт, който, когато ние научихме, наистина доста ни заинтригува и за това ще го споделим и с вас. За целта на стената зад мен ще видите една от, може би, най-популярните картини, нарисувана от Иван Мърквичка. Това е картината Ръченица, както всички добре знаем, и тя доста години наред запознава малките българчета и не само, всеки един от нас с традиционния бит на българите в годините след освобождението. Интересното е, че тази картина се разиграва, всъщност нейният оригинал се разиграва в село Бистрица, което е близо до София, а може би така най-впечатляващо е, че един от хората, които участват в картината, е именно героя на нашия разказ Джеймс Балчер. Смятам, че успяхме да приковем вниманието ви с този интересен факт и за да не злоупотребяваме с него, бързаме да продължим към същинската част на предаването, именно разговора с нашия гост, доцент Грозев, който е запознат с историята на този така любопитен човек, но преди това ви желаем приятно гледане с филма, който подготвихме. Мнозина са чували за столичния булевард Джеймс Балчер, но малцина знаят на кого е кръстен той и с какво е заслужил тази чест. Джеймс Балчер се ражда през 1850 година в Ирландия, в семейство на земевладелци. Това му дава възможност да получи високо образование, включително в Кеймбридж, Великобритания. Младият ирландец има интерес към музиката, но започва частично да губи слуха си и поради това се насочва към журналистиката и езикознанието. Той започва работа като преподавател в Итън, като едновременно с това пише редица статии, с което привлича вниманието на най-известния британски вестник – Таймс. Скоро преподавателската кариера е загърбена за сметка на репортерската. За кратко време Балчер става популярен журналист и не е изненада, че му е поверена задачата да бъде кореспондент за цяла Югоизточна Европа, наричана тогава Барутното буре на Европа. Първото пътуване на Джеймс Балчер е в Румъния през 1887 година. Следват много други такива из полуострова. До началото на 20 век обикаля почти всички балкански държави и бързо става експерт по местната политика. Джеймс Балчер се налага като един от най-влиятелните европейски журналисти, чиято позиция оказва влияние върху политическата линия на цели правителства. Ирландецът търси не сензациите, а се осланя на собствената си представа за справедливост и съвест. При това обича да бъде на мястото на събитието, а не да пише по сведения от телеграфа. Фактът, че кореспондентът на Таймс на Балканите се пренася за постоянно в София, където живее и работи между 1892 и 1915 година, е признание за политическата тежест и роля на България в района. Много скоро Балчер е запленен от България и нейните хора до такава степен, че носи български народни носии, спи завит с ямурлук и пие ракия. Той завързва приятелства с хора от различни прослойки. В картината на Иван Мърквичка «Ръченица» присъства и известният журналист. Показателно е, че Балчер е нарисуван как играе ръченица, облечен в шопска носия. И това обяснява най-добре защо го наричат ирландецът с българското сърце.
За отношението му към българите свидетелстват неговите статии. В една от тях той пише: "Наистина българите направиха чудеса. Те съществуват от подписването на Берлинския договор в условия, които в никакъв случай не могат да бъдат наречени благоприятни за тяхното развитие. Те се справиха с тези трудности, с тиха смелост и упорство, черти, с които всеки един народ би се гордял." Статиите му са възможност английската общественост да се запознае с събитията в България и да разбере причините за българския стремеж към национално обединение. Балчер често е обвиняван от гърците и техните приятели в пристрастност към българската кауза в Македония. Вероятно, върху отношението му към борбите на македонските българи за свобода оказва влияние и това, че родната му Ирландия все още е под английско управление. Всъщност, престоят му в София не започва гладко. Журналистът не крие възмущението си от княз Фердинанд и министър-председателя Константин Стоилов, защото смята, че те имат пръст в убийството на Стефан Стамболов през 1895 година. И в други случаи журналистът пише не особено благоприятни статии за случващото се в България, което показва стремеж към обективност. Въпреки първоначалния конфликт с българския монарх Фердинанд, много скоро Балчер става негов доверен съветник. Не случайно през 1912 година той играе посредническа роля между България и Гърция при сключването на Балканския съюз. Междусъюзническата война и нейните резултати са разочарование и за Джеймс Балчер, който остро критикува позицията на другите балкански страни и Букурешкия мирен договор от 1913 година като несправедлив. В началото на Първата световна война Балчер многократно се обръща към представителите на Антантата с призив за по-благосклонно отношение към България. Това изобщо не се харесва на британското правителство и едва не му коства работата в Таймс. Той напуска България с влизането на страната във войната през 1915 година и упражнява репортерската професия от Руската империя преди да се върне в Лондон. Пенсионира се през 1918 година и получава пълна свобода да изрази това, което мисли по отношение на българската кауза. Балчер пише десетки статии, в които осъжда клаузите на Ньойския договор от 1919 година, оценени от него като прекалено сурови към България. Той се интересува и от съдбата на бежанците и апелира към световната общественост насилията на Балканите да бъдат спрени. Живял дълго време в България, всъщност Балчер няма собствен дом тук. Едно от най-любимите му места за посещение е Рилският манастир, като изявява желание да бъде погребан именно там. След смъртта му през 1920 година той действително е положен в близост до Рилския манастир. Чест, която е оказана само на този чужденец. Разрешението е дадено лично от цар Борис III. По този начин България изразява своята признателност към един чужденец, обичал страната ни, живял с нейните копнежи и имал смелостта да отстоява пред света българската кауза, особено в моменти, когато тя не е особено уважавана. Драги зрители, в студиото вече е нашия гост. Казваме добре дошли на доцент Грозев. Доцент Грозев, докато така гледах филма, си задавах един въпрос. Защо именно България? Защо България е споходена от честта един такъв чужденец да е тук и да се привържи към нея до такава степен? Тук става въпрос за очевидно лични симпатии, антипатии, но става въпрос и за нещо друго. По много странен начин живота на Джеймс Балчер се оказва тясно обвързан в един конкретен хронологически период. Това са последното десетилетие на 19 и първото десетилетие на 20 век. Престоя активната журналистическа кариера на Балчер като кореспондент на Таймс за цяла Югоизточна Европа. В един момент, когато Таймс е водещия вестник, когато английската журналистика така бележи жалоните на качествената първокласна журналистика, а същевременно тази журналистика по един или друг начин, въпреки своя стремеж към обективност, тя също играе в геополитическите сблъсъци на онова време. По някакъв странен начин се оказва, че тази най-активна част от живота, жизнения път на Джеймс Балчер, съвпада с
може би най-блестящите, възходящи години от развитието на младата българска държавност. Онова, с което толкова патос пише Симеон Радев, Строители на съвременна България. Вие започнахте много добре преди в началото предаването с картината на Мърквичка. Тя е символ не само за мястото на Балчер в българската история, тя е символ и за присъствието на още един чужденец, Мърквичка в България. По същото това време в България има много... Очевидно България е привлекателна за чужденците, особено пък за така хора с намерение за прогресивно развитие, които идват за кариера, особено в Австро-Унгарската империя, особено близки славяни, като Мърквичка. Така че точно в този период, времето, когато София се оборудва с прословутите и жълти павета, когато се изгражда, когато се развива идеята за София като един град-градина от най-модерен за европейското тогава битие тип, точно в този момент един чужденец, ирландец по произход, англичанин или представител на Великобритания като държавна принадлежност, либерал като политически убеждения и преди всичко човек от много висока класа, той стъпва тук. И аз от тук искам да направя едно сравнение, гледайки така филмчето за жизнения път на Джеймс Балчер, ми направи впечатление едно нещо, което никога не се бях така направил това сравнение. Той е роден 1850, умира 1920 година. Неговия жизнен път абсолютно хронологически с няколко месеца разлика съвпада с жизнения път на Иван Вазов. Сега, Иван Вазов е един патриарха на българската литература. Иван Вазов е поет-творец. Джеймс Балчер той е един типичен енциклопедист от времето на 19 век, онези романтични либерали енциклопедисти, в които той има много приятели, за които може би ще стане дума след малко. Джеймс Балчер и Иван Вазов са две крила на една и съща тенденция, на едно уважение към изкуството, културата, хуманитарната нагласа на мислене на хората, и от друга страна се вписват идеално в политическия, в социално-историческия, даже не политически толкова контекст на епохата. От една страна имаме при Иван Вазов имаме онзи романтичен патриархален национализъм на възраждането, когато се създава новата държава, идеята за националната държава, а от друга страна имаме един представител на една водеща нация, тази на Великобритания, по света, която изгражда своята викторианската, плотна викторианска Англия всъщност. Но тази викторианска Англия става, сред което има и ирландци, разбира се, и шотландци и други. И най-често и ирландците и шотландците са хора, които показват един пиетет към българската кауза, да кажем. Това показва, тази империя става велика, точно защото в нея има многообразие и толерантност. И оттам Джеймс Балчер е представител на същото това направление, на което е представител и Иван Вазов. Вярно, той влиза в историята със своята журналистика и политическа позиция, но в крайна сметка 20 век е един медиен век. Всъщност жалоните на сегашната агресивна журналистика са положени в една много доста по-полемична, качествена, обективна журналистика на вестниците от началото на 20-ти. Вие как си обяснявате факта, че един поданик на Великобритания в крайна сметка така прегръща българската кауза, нещо, което е малко странно с оглед на факта, че от всички велики сили Великобритания вероятно най-рядко се застъпва за българските интереси? Изключая, разбира се, случая на Съединението, което е една успешна самостоятелна българска външно-политическа акция, благодарение на английската подкрепа на антируски основа. Но това е друг момент. По-скоро изключение, което затвърждава правило. Но това е изключение. Вижте, наистина са по-малко. Аз съм си правил
във връзка с други мои изследвания, си направих труда да преброя количеството улици в София с англосаксонско звучащи имена от, да кажем, една такава неутрална като 1939 година. И се оказа, че тези улици, колко мислите са на брой? Те са някъде, не могат да се съберат на пръстите на двете ръце. 7, 8, 10. Балчер е един от тях, разбира се. И как Джеймс Балчер се застъпва и от така за другата страна виждате едно количество руски генерали, известни автори, творци и прочие, едно голямо присъствие, вярно, славянска страна сме, имаме някакви връзки, но истината е, че доста по-малко от тези личности са останали, но пак тези, които са останали, представители на Великобритания, на днешното Обединено кралство, са наистина много ярки личности. И за всеки един от тях си струва да се направи филм или разговор. Аз ще спомена някои имена след малко. Но обяснението ми е, че Англия винаги е имала интерес към Балканите. Вярно, ако Балчер беше... За нас, българите, ако говорим, Балчер е нещо равностойно на, да кажем, на Джеймс Байрон за гърците. Лорд Байрон с неговото съпричастие. Единия умира в Гърция, Балчер умира в България и така нататък. Но всъщност в онзи период, в края на 19... още преди този смутен 19 век, много динамичен, ушки мирен за Европа, същевременно с много големи промени, колониални империи и така нататък се създават. И точно в този момент се оказва, че англичаните имат и присъдружените народи в империята, имат пиетет, говорим за елита, за топ елита на тази нация, имат пиетет към откриването. Самия 19 век е откриването на изтока, откриването на непознати земи. Балчер какво е? Балчер е нещо за Балканите, това, което е Токвил за американците. Цялата история на нашето възраждане, на нашето пред държавния период на българската нация, съвременна и по-стара от преди век, тя е плод на много такива, на много пътешественици, които оставили пътеписи, опознали са района, плюс, разбира се, не бива да забравяме и религиозния момент, мисионерски действията на мисионерите, плюс, разбира се, тези мисионери, които водят и англоязично обучение в нашите земи. Нека всъщност се концентрираме върху периода на пребиваване на Балчер в България. В какви отношения той е бил с политическия елит? Как те се гледали по някакъв начин, той се вмешателства и с Фердинанд, тъй като и двамата са западни възпитаници. Доста интересно дали има конфликти, както научихме от видеото. Значи, самият Балчер, между другото, пристига в България, ще ви излъжа дали беше 91 или 92 година, по времето на Стамболов. Той има така честта да придружава Фердинанд даже не знам дали, не съм много сигурен, тук може вече и да бъркам, при първото му посещение в Рилския манастир. Балчер е с него. И има една статия, един пътепис, който излиза в London Illustrated, ми се струва, не знам дали и в Times, може би още даже не е излизал и в Times. Има един пътепис, разкошен за неговото пътуване през Самоков. Не знам, мисля, че през Самоков минаваха по посока на Рилския манастир и там има страхотни... Значи, оттам е неговата любов към Рилския манастир. И още от тогава той в този пътепис личи прекрасно това негово отношение към природата, религията, културата, хората, с всичко положително и отрицателно, което има около тях, разбира се. Минавайки през Самоков или този град, мисля, че през Самоков беше, там те присъстват на някакъв арест или на някаква екзекуция или на нещо такова. Не много лицеприятна гледка. Не лицеприятна гледка, но той е описал по един много човешки, нормален и този типичен британски начин да се видят различните гледни точки. Всъщност реалист ли е бил или основно е така само положителните черти на българите? Той има много остро. Бил наясно, да. Той има много остро око, но за разлика от, примерно сега, той трябва да кажем, че политически той е към кръга
този либерален кръг английски интелектуалци от ранга, особено там от кръга на всъщност всичките в начина на мислене на либералната партия на Гладстон. Но след него, но същевременно, около него има изключителни хора. Той е много близък приятел с братята Ноелс и Чарлз Бъкстон. Той е изключително близък приятел с един шотландец, който задължително заслужава да направим едно предаване за него, който се казва Лорд Брайс, Джеймс Брайс, който е виконт на Дечмънт и който е политолог, историк, енциклопедист, конституционалист и така нататък, професор шеф на катедра в Оксфорд и много близък негов приятел. Между другото, Брайс запаза малко по-голям. Брайс е малко по-голям от него. Брайс е човека, който със своят обществен авторитет, братята Ноел Бъкстон специално, като прави Балканския комитет 1908 година, 6-8 година там този период, около независимостта, те слагат Брайс начело, за да ползват неговия авторитет. Той е първият председател на Балканския комитет. И в архива на Брайс, който се пази в библиотеката, Бодлянската библиотека, ръкописния отдел в Оксфорд, има в тази ръкописна колекция има изключително интересни писма на на Балчър до Брайс от периода 1912-13 до към 19-20 година. И в тези писма има... сега тук, разбира се, ще си призная един грях. Когато по някаква случайност имах възможност да работя в този архив, изведнъж попаднах на тези писма. Въобще не съм ги търсил, по случайност попаднах на тях. Направиха ми изключително впечатление като начин на мислене, като израз, дори като къснопис на човека, който ги е писал. Обаче името му се изписва по странен начин, както знаете. Изписва се по френски някакво такъв буршиер. И аз просто 15 дена ги държах в ръцете си тези оригинали и не разбрах, че става въпрос за Балчър. После викам и даже имах чувство, че съм открил да направя някакво много голямо откритие, че съм открил един приятел на България, за който никой не знае. Не се оказа така, но в крайна сметка беше ясно, че това е човек, който е вътре в България. Там ставаше въпрос точно за това, което питате за Фердинанд и отношенията му с Фердинанд. И да не говорим, че имаше наистина трогателни писма от този период, когато той вече се пенсионира, който беше споменал в филмчето, когато той заминава вече пенсиониран, от Лондон заминава за Париж и е в Париж по време на всичките преговори около Ньойския договор. И някъде август, едно писмо имаше много трогателно от август 19-та година, когато той казва: ами българите вече изгубиха всичко. Те са окаяни, никой не им помага. Такова. Аз, казва, не мога да направя нищо тук, но оставам в Париж, само да им бъда някаква морална подкрепа. Те просто си нямат друг приятел тук в Париж. Това е просто нещо изключително. Какво си обяснявате това постоянно желание на Джеймс Балчър да помага на България, дори в момент като след Първата световна война, когато това със сигурност не е било сред най-така изгодните позиции, които човек може да заеме? Аз лично, вижте, това е една твърдолинейна позиция. Това е позицията на либерал, това е позицията на човек, който либерал в добрия смисъл на думата, онзи от края на 19 век, който осъзнава какъв е в рамките на своето либерално мислене, осъзнава какъв е общественият интерес на тези хора, за които пише. В този ред на мисли това дали е един справедлива позиция, справедлив поглед или по-скоро е пречупен през личната призма? Личната призма естествено има, но има и нещо друго, което е много характерно и без което едно демократично общество никога и толерантно общество никога не може да бъде тласнато напред. В моменти, когато
обществените нагласи са прекалено много в едната посока, винаги има нуждата един мислещ човек, който съзнава, че е в малцинство, да се опита от морални позиции особено когато пък има симпатия, значи гърците го обвиняват, да кажем, 12-13 година за неговото отношение към българите или някаква пристрастност към българите, но те забравят пък голямата роля, която е изиграла около Критското въстание. Всъщност Балчер влиза в политиката и в журналистиката, защитавайки яростно правото на гърците да имат Крит, което е Крит по това време английско владение. Така че... Един обективен човек. Да. И един последен въпрос, който задаваме винаги на края на нашите разговори. Кои са качествата на Джеймс Балчер, които можем да извлечем днес? Неговата личност. Много качества можем така да подозираме, че може да произнесем към днешния ден. Най-вече идеята за отворените очи и отвореното сърце. Защото един интелектуалец, един журналист, един човек на духа винаги следва да гледа на реалността около себе си с отворени очи и с отворено сърце. Това не значи, че трябва да бъдете безпристрастни. Напротив, всеки си има симпатии и антипатии. Но този интелектуален подход предполага толерантност, предполага вслушване в мнението на другите, предполага това, за което говорихме, положителни и отрицателни качества, да виждаме всичко. Балансът, толерантността и все пак отвореното сърце означава и отношение. Защото само хора без сърца могат да бъдат абсолютно безпристрастни и хладни. Благодаря ви, доцент Грозев, за този разговор. Вие останете с програмата на BIT.